Решението да се отегли от поста директор на художествена галерия Марин Добрев взема лично. Човек винаги има намерения за бъдещето, които все някога трябва да реализира, казва изкуствоведът. 40 години е посветил професорът на Културния институт, 25 години от тях като директор. По негово време става и преместването на галерията на сегашното й място. Ти помниш 2000-та година, когато пък започнахме тази така... Това беше обществено движение. Това бродене, да, за да могат, централните градски хали да се превърнат в художествена галерия. Беше почти скандална тази идея в началото. Да. Ако си спомнете. Да, но ако има нещо, на което съм невероятно благодарен, и то го изричам така чистосърдечно, старцгорци застанаха за тази идея. Общинският съвет я прие. Не съм убеден дали е имало толкова много случаи, в което всички съветници да са били за. Нямаше против тогава, когато се взе решение. Те бяха убедени с цели град беше. Да, града застана за тази идея и в нея така видяха уния ранни преди век мечти на старите майстори на Антометов, на Гюдженов, на Кожухаров, да имате една галерия, която по достоинство да отговаря на традициите на този град. Та така, по отношение на това, всеки така с неговата си мисия да търси място за по-същинска, по достоинство. Та и вие сте местил галерия. Да. Този смисъл, да. Сте един от личностите, които са местили галерия. Не знам как става това, сигурно е изключително отговорно. Освен, че е трудно. Проблема е в това, че не просто да приемеш едно пространство като прехвърляне на мост между друго, а да го адаптираш за конкретните нужди. И тогава това, да. Това дори на много хора им звучеше странно. Да, как звучеше абсурдно просто. Друго. И дори до последните седмици преди откриване, това няма да го забравя, 22 май 2002 година, на много хора беше много чудно как ще изглежда всичко това. Защото така, наслоените представи за халите, за штандовете, едно, второ, трето, нека се качили не се вписваше в едно съвсем друго измерение. Чудесно пък беше тогава, че за целите, за които ние си мислехме, връщането на сградата към най-ранния вид е най-удачно. Художествената галерия в Стара Загора е емблематично място не само за професионалната общност, но и за всички любители на изкуството. Общата експозиционна площ е 1200 квадратни метра. Галерията е дом на забележителни творби на майстори на палитрата от последните два века. 4000 експонати са част от 6 отдела. Ако трябва да направя един списък на 10 изложби, се оказва, че не мога да го свърша това нещо, тъй като дори и по-малката наглед изложба, по-камерна, тя носи своите предизвикателства, своя дух. Има големи изложби, които са много представителни, публиката ги помни с десетилетия. Но предизвикателството за всяко едно от ония събития за публиката вътре трябва да бъде подготвено така, че в него да усетиш не някакво механично уредение на произведение, в търсенето на тяхната логика е онова предизвикателство, интереса и изживяването на една изложба, на която много често съдбата е върви една година, две години преди това. Има изложби с душа и сърце, както се казва. Те би трябвало да бъдат такива всички. Да, не може. Но не може всички, не може формална като че ли да са. Изложба. Има може би изложби... вие влагате във всички, но това, което усеща зрителя е различно. Да. Впрочем, в това е и мисията на една художествена галерия. Не просто да прави изложби. Тя по някакъв начин носи в себе си и он е образователен елемент, който не бива да се налага. Тоест, всяка една програма за изложби, в която минават стари майстори, художествени явления от различни периоди, с произведения на съвременното изкуство, движението във времето, прехвърлянето в рамките на една изложба на мост, тематичен, примерно, да речем, между художници от началото на 20-тия век и тези от края на 20-тия век, носят онова наслагване у
съзнанието на, на публиката, в случая говоря за старозагорската публика, които са изключително важни и не случайно още 20-те и 30-те години на 20-те век Протич говори не само за това, че в Стара Загора има изключително активен художествен живот, а и по отношение образоваността на публиката. Което е едно условие, което никой работи в художествената галерия не бива забравя. Конкурсът ще включи защита на концепция за дейността и развитието на художествената галерия под Липите за период от 5 години, която трябва да съдържа подробна разработка на първата от тях в обем до 10 страници, както и събеседване.